От април започват първите проверки, свързани с свободното къмпингуване по Южното Черноморие. Това стана ясно след проведена среща в края на миналата седмица на областния управител на Бургаска област с кметове на черноморски общини и представители на държавни институции. Целта на проверките, които започнаха още през миналото лято, е да не се допуска незаконно къмпингуване, а вече разположени каравани да бъдат премахнати преди започването на новия активен туристически сезон. С тази тема се захваща сега колегата ни Цеца Алексова. Цеци, здравей! Какво можеш да ни кажеш и да ни информираш преди старта на летния сезон по отношение на тези проверки? Здравей, Лори, както и ти каза, още през миналата година имаше такива проверки, но за да не се стига до премахване на каравани по време на активния туристически сезон, сега областният управител инициира една такава проверка. На каква база обаче са базирани тези проверки, сега ще ни каже областният управител господин Пламен Янев. Имаме ли наредба, господин Янев, на база, на която да се конкретизира кое е свободно диво къмпингуване, разрешено и кое всъщност е незаконно? Добро утро на всички. За съжаление, доколкото спомням, вече 5 години се чака такава наредба и през тези 5 години нейната липса всъщност доведе до една пълна анархия, бих казал, в това така наречено свободно къмпингуване, което според много хора излезе извън всякакви природосъобразни законови норми. В последния месец има лъч надежда. Този лъч надежда е господин Найденов, замминистър от Министерството на регионалното развитие, който пое нещата в свои ръце и се е поставил за цел до края на май месец тази година такава наредба вече да има. В тази връзка всички морски общини и областни управи сме стартирали кампания за проучване на терени, държавни, общински, а и частни, ако има такива желаещи, които да бъдат включени в картата на свободното къмпингуване. И там наистина напълно законно всеки един човек, който иска да практикува такъв туризъм, да може да постави каравана и да се наслаждава на този лятната си ваканция. Да. С какво трябва да бъдат оборудвани тези терени и ако тази наредба бъде приета, от кога всъщност да започне? Нашето желание на общините и на морските области е, ако може, още от това лято, защото, повярвайте ни, никой от нас не иска да влиза в тези конфликти. Ние сме осъзнали цената на този туризъм и ние искаме да сме държава, където той да се развива в неговата най-голяма пълнота и качество. За съжаление, по-скоро вървим в едни други посоки, в които преди време вървеше и туризма ни с хотелски комплекси. Тоест, ние искрено се надяваме от това лято да има такава наредба, за да могат и гражданите, когато им правим проверки, им казваме, че там, където са, те не могат да останат, да им казваме къде могат да отидат, за да продължи този туризъм да съществува. Между миналогодишния сезон, края и началото на този, има много каравани, които са с стреч фолио обвити. Те са буквално зимували на нерегламентирани места. Какво сочат вашите проверки на място, чисто информативно? Да, аз така вчера направих една самостоятелна проверка, която стигна до Царево. И това е точно така. Множество държавни горски фондове буквално са окупирани. Там караваните и не само каравани, а всякакви други постройки, навеси стоят целогодишно. Някои от тях, както казахте, вие са стречовани. На други места видях абсурда в държавна гора да има заградени места, т.е. някой си пази място, за да може да отиде по-късно. Това е, мисля, че излиза и всякакъв извън всяко възприятие за къмпингуване, природосъобразен начин на туризъм и е крайно време това да се прекрати. Сега с вързани ръце ли сте да освободите терените от тези нашественици, да ги наречем, защото де-факто те са разположени на много места, абсолютно незаконно тези. Не бих казал, че сме с вързани ръце, въпреки че в зависимост от статута на земята имаме различни възможности. Както видяхте в края на миналото лято, когато институциите са синхронизирани,
проучени правните възможности и се действа в подходящото време, резултат може да има. Със сигурност местата, които се водят плажове, а те не са малко, и има разположен каравани, те ще бъдат изчистени. Това е на 100%. Оттам нататък идва казуса с земеделските земи и горския фонд, като в горския фонд е най-сложна ситуацията. Но от сега казвам на всички хора, че навеси, бараки, фотоволтаични инсталации, слънчеви панели и всичко друго е забранено да се прави в горския фонд. Така че ние ще направим всичко възможно гората да се изчисти от тези така да се каже, самодейности, да се освободи от всякакви ограждения, които да ограничават всъщност влизането на всеки един човек в държавната гора. А относно караваните ще приложим цялата строгост на закона, за да имаме и известна сигурност относно пожари и други събития, които могат да случат в тези селища вече. Благодаря ви, господин Янев, за това разяснение. Ние ще присъстваме на първите проверки, когато те започнат след организация на всички институции. Един разговор, който беше предупреждение и така на собствениците на тези каравани, както господин Янев каза, самодейности, да им светне лампичката и да могат сами да изчистят това, което са сложили на нерегламентираните места, за да не се наложи принудителното им премахване. Благодарим ти, Цеци, за тази информация.